Знаете ли колко е важно каква вода пием? Замисляли ли сте се, че водата не е просто течност, а основата на живота в нашето тяло? Човешкото тяло е над 70% вода, а мозъкът над 80%. Затова качеството на водата, която пием всеки ден, е от изключително важно значение. Много хора пият вода, но въпреки това се чувстват уморени, подути или пък имат запек. Причината често не е само в храната, а в това, че водата не хидратира клетките. Съдържа хлор, токсини и не се усвоява добре от организма. Качествената вода подпомага храносмилането, детоксикацията, работата на червата и ни дава повече енергия. Ако имате запек, подуване или липса на жизненост, първото, което е добре да проверите, е каква вода пиете и колко вода пиете. Моят съвет към вас е: започвайте деня с 1-2 чаши чиста, качествена вода. Пийте я бавно, на малки глътки и слушайте сигналите на тялото си. Запомнете, водата, която пиете днес, изгражда клетките ви утре. Ако искате да научите каква вода използвам аз и как я съчетавам с програмата Лесно начало, можете да ми пишете. Ще отговоря на всеки.